Здравейте, кинофенове! Тази седмица излезе пилотният епизод на един от най-дългоочакваните сериали адаптация по игра The Last of Us, и затова с Мишо решихме да седнем тук и да си поговорим малко за самият епизод, какви са нашите впечатления от него, какви са нашите очаквания и така нататък. Ще си поговорим дали хората, които не са играли игрите, ще им бъде интересен сериала и така нататък. Ще бъде кратко видео, така че абонирайте за нашия канал, последвайте ни в социалните мрежи, станете член и нека започваме. Кинофенове, ще започне с едно бързо резюме на сериала, но може би повечето от вас знаят за какво иде реч, но все пак The Last of Us е една адаптация по игра, която е излязла през далечната вече 2013 година, която ни разказва историята на Джо и Ели, които са двама оцеляващи в един постапокалиптичен свят, който е унищожен от вече една разраснала се пандемия, причина от гъбички. Долу-горе ще направим една дисекция на това изречение, този синопсис, това резюме, което Гошо каза. И първо ще се хванем за годината 2013. Тук идва и първата разлика с играта, сериала от играта, защото сериала действието се развива през 2003-та, в играта 2013-та, което решение на нас много ни хареса, защото това спомага за тази това планирано хаотично действие, което видяхме в сериала, защото все пак през 2003-та още комуникациите, смартфоните не са излезли толкова навътре и наистина може да се получи това хаотично нещо без информация, дезинформация по-точно. Така че това първо решение ни хареса много. Започваме с откриващата сцена, която е супер силна. Говорим за интервюто през 60-те години между двама епидемиолози, като единият от тях загатва всъщност за заплахата, която ги грози. И именно това е супер готин подход, тъй като той насочва зрителя към това, че самата зараза не е причина, като стандартните зомби филми да се надигат от земята мъртъвците и така нататък, ами тук всъщност е зараза от гъби. И точно тези гъби се установяват в мозъка на човека и почват да го контролират и да еволюират по някакъв начин, но все пак няма да разказваме повече, защото не искаме да разваляме кефа на хората, които не са играли игрите, а за тях ще бъде по-яко заедно с сериала да разплитат цялата пандемия. Кинофанове, искаме да си поговорим за едно нещо, което ни направи супер добро впечатление, а именно колко са акуратни детайлите с тези в играта, като започнем от най-малкото. Дрехите на детето на Джоел, например, виждаме, че носи абсолютно същата тениска, абсолютно същият гердан, после сцената с джипа, която е абсолютно същия POV, където единствената разлика обаче е, че там пада самолет, докато в играта блъска кола. Може да продължим с часовника, който носи Джоел, който нали, неговата дъщеря го поправи и все пак после го виждаме след 20 години този часовник, нали, не работи, счупене, но е там. Той е със същата тениска от играта. Какво кажем пък за диалога? Той е едно към едно, абсолютно изпипан, както всяка мисия в играта. Мега яко е направена и Ели, която говори с по-груб език, с така лоши думички, така да се каже. Да, между другото това най-добре се вижда в сцената, която е, когато за първи път взимат Ели и влиза там в тяхната къща. Имаше една съпоставка с играта, където диалога е абсолютно едно към едно, дрехите, как лежат по стаята и така нататък, брутално. Абе, създателите реално обещават на зрителите и на хората, които са играли игрите, че ще се водят по играта, защото все пак историята на The Last of Us е една от най-добрите истории, правени някога в видеоигрите. Поздравяваме всички замесени в първия епизод, защото той ни показа пътя, показа ни атмосферата, беше супер як, но също време, колкото показа, толкова и ни показа и нямаме търпение за следващите епизоди. Тук идва една от разликите, където виждаме един малко по-разтеглен пролог на самата и на самия сериал, за разлика от играта, където повече сме с дъщеричката на Джоел, където виждаме една градация на напрежението, тъй като постоянно се чуват полицейски сирени, войни и така нататък, и всичко е, седиш на ръба и не знаеш какво ще се случи. Друго нещо, което забелязахме е, че виждаме причината защо Джоел 20 години по-късно е толкова dead inside и просто е беземоционален. Да, тази причина как изобщо да има нещо, някаква емоция в него след това, което се е случило, пък и тези 20 години видяхме на какъв робски труд той е сложен да прави. Но няма значение, с появата на Ели надяваме се тази емоция да се възроди в него, неговото
бащинско чувство по някакъв начин да се възроди и той да помогне на Ели в нейното пътешествие, защото клифхенгъра накрая е жесток. Няма да навлизаме в детайли, защото има хора, които не са играли игрите. Кастингът беше страхотен. Да, актьорите не изглеждат на 100% като техните версии в игрите, нито пък тембърът им е същият, но те са успели да пренесат емоциите и характерът на персонажите си на 100% и сме сигурни, че с всеки следващ изминал епизод те все повече ще ни се нравят. Все пак много хора се оплакаха от избора на Ели, но все пак ние ви уверяваме, че актрисата ще си изграе страхотно ролята, тя умее да играе. Вярно, вече визуалната прилика е нещо друго. Но Педро Паскал, например, е каснат страхотно. Поне според нас, разбира се. Той има тази способност с едно изражение да покаже няколко емоции, пък и вече знаем, че може да пренася малко дете и да го придружава и с опасни места. Също така, като фен на Фринч, съм доста доволен, че видях и Ана Торф. Завърши Кино Фамили, ще кажем, че това наистина изглежда като една от най-добрите адаптации по игра, която ще видим на малкият екран. За сега от пилотният епизод, просто сюжета, сценария, костюми, абе просто всичко е много добро. Но и реално целият сериал е в много добри ръце, защото двамата създатели са някои да е. Първият е създателят на игрите, на играта The Last of Us и нейната история, а другият е създателят на Чернобил, който е един от най-добрите сериали за някакъв вид дизастър, така че едно перфектно дуо се е захванало с The Last of Us. Ами това беше от нас Кинофанове с нашите първи впечатления за The Last of Us сериала на HBO. Надяваме се да продължи с това много, ама много високо ниво. Напишете ни долу в коментарите какво е вашето мнение за пилотният епизод, надъхани ли сте, ще го гледате ли, също така играли ли сте играта и за завършек бихме казали, че ще направим и цялостно ревю, когато свърши първи сезон. Последвайте ни, станете член на нашия канал и ще се видим следващия път. Чао, чао! Чао!